Да, така, ние продължаваме със следващата много важна тема в предаването. Защо всеки път, когато има криза с недостиг на лекарства, властите реагират на пожар? И каква е основната причина това да се случва? В аптечната мрежа отново липсва инсулин. А преди дни депутатът Костадин Ангелов сигнализира ДАНС за изчезнали 21 лекарствени продукта. Още по-страшна е ситуацията според фармацевтите, които споделиха за липсващи 400 продукта. Предстои разговор с Боряна Маринкова, която е изпълнителен директор на Българската асоциация за развитие на паралелната търговия с лекарства. Здравейте! Здравейте! Какво липсва сега от аптечната мрежа? Към момента, от последните промени, които се направиха по искане на председателя на Здравна комисия, всяка седмица Здравно министерство докладва какви сигнали за липси са получени. И? На първо място искам да кажа, че ситуацията не е толкова страшна и България се намира от добрата страна на спектъра, на фона на дори Съединените щати, които имат много по-големи проблеми с недостига. Последната седмица има сигнал за един продукт. Значи не само сме ги стигнали американците, ми сме ги надминали. В това отношение имаме определено предимство и българският пациент трябва на първо място да бъде спокоен, защото Министерство на здравеопазването към последната седмица дава справка за един сигнал на лекарство, което има 4 заместителя. Един сигнал. Какво е то? То е лекарство, което е генерично и е на една от големите компании, които са и представени в България с производствени мощности. Въпроса ми какво липсва, разбирам отговор ви, нищо не липсва, защото има 4 заместителя на липсващото лекарство. Към последната седмица. Предпоследната седмица сигналите за липси на лекарства са 3. И за тях бих искала да кажа няколко думи. Едното лекарство е с глобален проблем и недостиг в цяла Европа, за което притежателя на разрешение уведомил предварително. Второто лекарство е инсулин, за който има данни, че се внася ритмично и че го има. Тук е важно да направя справката, че не всички 3000 и повече аптеки продават абсолютно всички и отпускат абсолютно всички лекарства. Това просто е невъзможно. А и не всяка аптека отпуска лекарства, които са температурно чувствителни. Третия продукт, който отново е инсулин, е парадоксално, че ние го имаме осигурен от паралелен внос, но той си седи по складовете и не може да достигне до пациента. Защото? Защото има една наредба 4, която е на Министерство на здравеопазването и която касата изпълнява, отново отворена за обществено обсъждане, и в която е необходима една малка промяна, за да могат и продуктите от паралелен внос по лекарско предписание да достигат до пациентите. Ние сме си внесли становището, минимална корекция необходима. Каква е пречката, ако може пречката да е, че когато бъде да добре, когато бъде изписано едно лекарство и то се заплаща, както с инсулините, 100% от здравната каса, то има код. Код на здравната каса, който казва кой колко е продал, колко лекарства са отпуснати, за да може по механизма за устойчивост всеки един вносител така да допринася към проблема бюджета на здравната каса. Какво се случва с този код, този че да не стигне инсулина до пациента? Е забит. И магистър фармацевта, ако има едно и също лекарство от вносител 1 и от вносител 2, не може да отпусне същото лекарство, ако то е с различен код на касата, пак казвам. Едно и също лекарство може да има 2 и 3 кода и повече, но не може да бъде отпуснато, ако не може да се смени кода в аптеката. И ние предлагаме магистър фармацевта да може само в случаите, в които лекарството е абсолютно едно и също, да промени кода и да даде на пациента това лекарство, което той има в аптеката. А не генерично? Не, същото е. Същото. Говорим за Хумалог. Хумалог от еди каква си единица към момента. Инсулина, ако не го получава пациента, живото застрашаващо ли е това, че той не го взима? Всеки един пациент, който е с установен диабет, трябва да изпълнява стриктно терапията, която му е предписал лекаря. Искате да кажете, че заради някакъв код и някакъв такъв технически проблем е застрашен живота на хората, които не могат да си постигнат, да си купят лекарството? Напълно е възможно по този начин да бъде подобрен достъпа на пациентите до лекарства и да бъде снижена истерията, на която непрекъснато се подлагат. Друго нещо, за което искам да апелирам през вашия ефир, нека всеки, който има проблем с определено лекарство, или да сигнализира веднага, но още по-ценно е да се свърже с лекаря си. Живеем във времена, в които има огромно многообразие от лекарствени терапии. Нека да имаме повече връзка с лекаря, защото има случаи, те не са всички, но на всеки един пациент проблема му е 100% и той трябва на 100% да бъде адресиран. Но на първо място е важно той да може да взаимодейства с лекаря си. Защото представете си, има ситуации, в които се търсят лекарства, които от 10 години ги няма. Какво означава това, че този пациент, който го търси, той не си е виждал лекаря? Това, което си казваме всички ние обаче, когато видим
пациент, който се оплаква, че обикаля по еди колко си аптеки, че е застрашен живота му, е дали има някаква спекула с търговията на лекарства у нас. Дали се случва така, че да се крият лекарства, да се продават в чужбина на по-високи цени и да не е задоволен вътрешния пазар, колкото и грубо да звучи, но то си е пазар. Случва ли се това? Извинявайте, стана много дълъг въпроса, но просто исках да го обобщя. С какво точно се занимавате вие? Тази паралелна търговия, тя проблем ли е, защото имаше леко очерняне на вашата дейност или е решение? Категорично ще кажа не. Не е проблем. Напротив, паралелната дистрибуция е решение. И то е решение за цяла Европа. На първо място. Когато се споменава здравната каса, важно е да се знае, че паралелния износ ама няма абсолютно нищо общо с здравната каса. Би могъл да има общо паралелния внос, който, за съжаление, в България нито се насърчава, нито се придвижва напред като възможности, за да може касата да оптимизира бюджета си благодарение на него. Паралелната дистрибуция създава конкуренция на продукта със себе си. И това е в полза на потребителя. Представете си, че имате продукти. Се конкурират различни продукти. Един и същи продукт се конкурира. От различни вносители. Тоест, в един и същи завод е произведено лекарството Хикс. То достига при нас през официалния вносител, но може да достигне при нас и през паралелния вносител. И на българския пазар тези два продукта се конкурират. Съответно, това може да бъде единствено само в полза на потребителя на системата, защото при конкуренция какво се случва между еднакви? Намалява стойността. Обаче, дали, и грижата. Дали не е и без това и в момента твърде ниска стойността в България, заради което отиват на други конкурентни пазари и лекарства? Редица продукти имат по-ниски цени в България, това е факт. Но много от тях са с по-високи цени, защото ние сме малък пазар, не можем да предложим огромен обем от потребители, благодарение на които да имаме икономията от мащаба, която да натиска цените надолу. И затова за нас конкуренцията е важна, защото в България много от продуктите са на по-високи цени. Има ли конкуренция? Вие като човек ние на пазара да има конкуренция. Искате, а явно няма. Спекула има ли в такъв случай? Защото където няма конкуренция, има спекула често. Това, което трябва да се направи, е на първо място да бъдат успокоени хората, че лекарства има и че в България медицината като лечебна медицина и като фармацевтична грижа е на едно от най-достъпните нива. На първо място. Нека да се обръщат към лекарите си, когато имат проблем. На второ място. Износът не е проблемът на България. Износ може да има само единствено, когато са задоволени потребностите на пациентите. Ако има... Защо тогава изчезват лекарства без да са задоволени потребностите? Защото има лекарства, които имат ритмично нарушаване на доставките. И за това се сигнализира в Изпълнителната агенция по лекарствата. И има цяла структура, в която е посочено за кои лекарства може да има пропуски в вноса. Да кажем, няма да има доставка през август, но ще има през септември. Тези неща са подадени. Въпросът е как действа оттам насетне администрацията по отношение на тези уведомления, как ги компенсира. Ние сме предлагали многократно, например. Когато има ситуация, когато има ситуация на недостиг, паралелния внос и вътреобщностните доставки, ние сме в Европа, може да реагира най-бързо. Да задоволи временната потребност. Временната потребност. Благодаря ви. Хубавото нещо, което чухме от вас е, че поне към днешна дата може да се каже, че няма липсващи лекарства. Защото единственото липсващо има 4 други заместителя. Това беше Боряна Маринкова, изпълнителен директор на Българската асоциация за развитие на паралелната търговия с лекарства. Вие останете